Преди няколко месеца премиерът Бойко Борисов беше на официално посещение в Турция. Изтупан, официален, протоколът е спазен от до. Той дори поздрави турската армия на майчиния език. Мерхаба аскер! Мерхаба аскер! Мерхаба Бойко ефенди! Какво сега? Така трябва с войската с уважение. Няколко месеца по-късно премиерът уважи и българската армия. Поводът беше 100 годишнината от Балканската война. Ето в какъв вид се появи той на официалното честване в Сопот. Браво бе! Ма какво по-подходящо облекло за случая от патешко-жълта тениска? Какво ли си мисли премиерът? Свирете си химна, не ми пречите. Аз само минавам. Тук някой не играе ли тенис? Или едно мачле да направим, а? Дали пък цветната тениска и дънките не са станали част от правителствения протокол, защото и министърът на земеделието Мирослав Найденов се е барнал по същия начин. Мамини убавци, направо са като братя-близнаци, и по-точно сиамски близнаци, с един мозък. И тия ръчички много им пречат, бе. Почудиха се какво да ги правят, пък ги сложиха там, където са свикнали да ги държат, в джобовете. Добре поне, че не се подрапаха по... нали... Що ще стане прекалено официално. Нека отново да видим отношението на Бойко към турската и българската армия. И после се чудим защо военните тръгнали да протестират. Не стига, че така ги уважиха, бе. Нахали с нахали. За кое са недоволни? Всички искаме високи заплати, но бюджета на държавата е това.